Сейтис. Автор. Анонимен. Сейтис е началото на къщата. Преди него не е имало нищо, но глупавите алтмери имат имена за това нищо и го почитат. Това е така, защото са мързеливи роби. Всъщност, от проповедите, Стазисът иска само за себе си, което е нищо. Сейтис разкъса нищото и мутира частите, създавайки от тях безброй възможности. Тези идеи се променяха, отлитаха и изчезваха и така е трябвало да бъде. Една идея обаче го заревнува и не иска да умре. Подобно на Стазиса, той искаше да оцелее. Това беше демонът Ануй-Ела, който си създаде приятели и те се нарекоха Аедра. Те поробиха всичко, което Сейтис беше създал, и създадоха царства на вечно несъвършенство. Така Едра са фалшивите богове, т.е. илюзията. И така, Сейтис роди Лорхан и го изпрати да унищожи Вселената. Лорхан. Нестабилен мутант. Лорхан беше открил слабостта на едриците. Макар че всеки бунтар по природа беше неизмерим, те, поради ревност и суета, също бяха отделени един от друг. Те също така не желаеха да се върнат към нищото отпреди. Така че, докато управляваха своите фалшиви владения, Лорхан запълваше празнотата с безброй нови идеи. Тези идеи бяха легион. Скоро изглеждаше, че Лорхан има собствено владение, с роби и вечни несъвършенства, и той изглеждаше, за целия свят, като Аедра. Така той се представи като такъв на демона Ануй-Ела и 8-те дарители, като приятел. Отиди в Шармат Дагот Ур като приятел. Ей хърма морелтидо, дечо качевей.